Ало, хора! Трета част на любимата ни игра, т.е. моята любима игра Clash Royale. Малко се дигах и сега съм напред минал съм средата на 15-та. Минал съм. Между другото, новия апдейт станове такива ли този герой? Мен много. Какво има? Електризор. Да, сигурно си няма. Искам аз електризор. Добре, изслужи блокирата да набре там ударите и пак се поставям. Чакам да нещо. Добре. Почваме първата игра. Първа игра. Дън. Ами, за другото купих си нов емот. Да знам. Ето намаля, защото някой може да е на шумно. Доста наби трябваше я блокирата и тук да я пусна. Ама естествено. Ще бе този гном. Гном миризли. Ще ти дърба мужите. Не. Дати ми отлежа. Ми. Дай балкона. Мама еликсир. Добре, заведем. Готов ли си, бе, бот? Мега, нали не съм си пускал. Време може да било нещо. Сега ми пуска, тъйка аз съм... Аз ходявам това. Не, чакай селям еликсира за това едно. Да, разбра. Вече трябва да се заснявам. Опа, с кармито. Грешка направих с кармито. Менгоста, обичам менго. Ето, трябваше да го пусна в средата. Не, малко напред. Да, бе, това е фермо драгана, добре. Добре, ама... Това е фермо. Да, ти бил. За кокошката. Да, знам валкирата. Иди махант. Знаете ли на място какво слагам? Тоест, това искам да сложа. Какво означава Ники? Ко? Ники.
Какво означава това, бе? Ой, електризър! Ама кой викаш преста? Нямам си кача. Аз ме трето между другото, на шоклан са забелязал. Просто братска английски дън. Гъгъ. Ще се красиво гъгъ. И да колко силни сигнали. Моля, по-бързо. Скачи на това. Да! Не забудь. Ой, забрых себе просто это. YouTube. Колко? Ай, много гледам. Какво да гледам, между другото? Fortnite. Има вкус. Хора, виждам нещо, където аз много му се смея, но не искам да знам дали вие ще му се смеят. Това е в началото това нещо. Маля, колко на мен... Айде. Аз това на мен много ме смешно. Ако се смеете, искам да се според мен се засмеете. Но, не знам. Ти пак въртиш това. Само се върти. Значи започва... Чакайте малко. Върнах се, започва третата минута. Има някакви сили, които просто ми от третата минута. Усещам. Ай, почва. Много усещам. Ей, чуйте. Спри да го въртиш това. Само се върти. Само се върти. Никога. Това е моето признание. Не съм много смешно. Си го въртя това, главата ти се върти. Не, сериозно, мен това много ме смешно. Не съм базикал. Много ме смешно. Си го говори това. Хора, намерих най-якия филтър. Мога да слагате оръжие и всеки... Potatoes. Да, бе, господа, трябва да... Ева. Дами и господа, всички... Извинете. Дами и господа, всички си мислите, че в мазето ми си тормоза децата и не ги обичам, но в момента това съм в мазето има и ще деца, ви кажа така наистина е. как се отнасям с моите деца в мазето. Ето, дами и господа, влизаме в мазето и тук е уникално. Уникално е, не знам. Извинете. Вие не сте ли Азис и Галена? Не, ние сме най-известната БГ двойка. Еве, Гого, супер. Извинете. Дали щастливи сте, защо мълчиш, кажи защо? От мен намерили От мен намерили
господа, казвам. Дами и господа, само може да си мечтаеш. Бабо, тръг. Само може да си мечтаеш, тебе някой да те обича. Лера. Трябва да си държим очите 30. Бабо, тръгвам за училище. Чакай да ти полея вода. Добре, за какво ще ми поливаш вода? И успешно учебната година. Желая ти много успех, много здраве, много любов. Благодаря. Бабо! Я да ви отрувам този педра. Един мъдър... Black Glag. Да, къде ми? Не знам дали това... Май това видео сме го гледали в миналото видео. Един шорт, където май сме гледали миналото видео, но пак ще го пръсна. Няма да говоря до края. Само искам да кажа, хора, това е най-тъпият човек, който ми следи канала. Хора, само това искам да кажа, това е най-тъпият. Красти! Тук са емоции. Много са криви всички само. Вярно е. Снимам видео за канала ми. Аз съм шупана. Ето най-тъпия. Ето. Ай, оня е там е най-яка. Върни се тебе. Ето е най-якия човек. Ето беше гризли. Ай, оня е там с червеното е най-тъпия. Само това ще кажа. А ето втория най-яка. Тогъс. Той да отиде с хора. Той няма един през злата. Аз имам 12, той има 0. Вижте какъв е тъп. Вижте го. Ой, он е Мартин. Ето е по-як. И он е там. И тъп. А ето е як. А то е по-як. Аз съм Петко Петлетел, последвайте на аз съм тъпанар. Вярно Якте е. ли хора? А той изобщо няма канал, да знаете. Да. Ало, Георги, ти ли си? Не. Сега, Георги, слушай. Това беше видео, така исках да ви го покажа. Или да още нещо красиво, дали ще намеря. Или някакви се помня този канал. Колко време са до края на видеото? Добре, имам още 3 минутки. Там 2-3. И аз искам да видя това видео къде е. Ще го намеря ли? Не, ето го. Много супер красиво. Много красиво. Една праскова. И още една праскова. Колко? Стават ти да ти парасковки. На живо. Добре хора, след това има видеото. Абонирайте се канала с камбанката. Последвайте ме и от мен. Чао, чао.